Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие сте каналът Готвене за начинаещи и в днешният епизод реших да използвам един от последните, може би, хубави слънчеви дни на септември, за да заснемем вкусен пилешки сач. Всъщност не сач, а садж. Каква е разликата между сача и саджа, ще ви разкажа след малко. Всъщност предполагам, че повечето от вас знаят много добре какво е сач. Това е глинен плосък съд, който в почти всяка кръчма предлагат в менюто. За съжаление, по ресторантите не се готви всичко заедно в този глинен съд, а просто се минава на тиган и след това се изсипа в нагорещеният сач и няма как да се развие този хубав вкус на храната, когато е сготвено всичко заедно. Това пред мен пък е садж. Това е стоманен съд или тиган, който в нашия случай сме си го изработили в домашни условия от дискова брана, тъй като тъстът ми може да работи с метал. Тук беше спукано, но той го оправи. Направи му и много готини крачета. Както виждате, тук е един кръгъл ринг с приспособление едни тръби. Когато огънят намалее и остане само на жар, може да се готви ниско до земята, а когато пък е в началото на разпалването, има повече дръвца, може да се вдигне с помощта на ето тези тръби. Доста удобно, естествено, когато е нагорещено от огъня, трябва с дебели ръкавици огнеопорни да се пипа. Това е садж. Доколкото ми е известно, на такъв стоманен съд готвят доста в Кавказ, Азербайджан, в общи линии на изток от нас. Сега разпалвам огъня и след това ще отидем да нарежем необходимите продукти. Огънят ми вече се разпалва, така че мога да ви покажа и необходимите продукти. Тук пред мен вече съм подготвил малко картофки, които вчера изварихме от градината. Нарязал съм ги на ето такива лодки, както им казвам аз. Когато картофчетата не са много големи, просто ги нарежете на 8 равни части. Имам една глава лук, която съм нарязал на полумесеци. Една зелена и една червена чушка, които също съм направил на не много едри парчета, защото тях ще ги добавя в самия край и искам да останат леко хрупкави. И малко гъбки, които нарязах пък на много едро, защото когато искате да се виждат в крайният продукт, знаете, при готвенето много лесно се стопяват, затова ги направете на малко по-едри парчета. Ще ароматизирам мазнината в началото, преди да сложа пилешкото месо с няколко скелитки чесън и малко розмарин. Остава ми да нарежа пилешкото месо. В моят случай това е пресен пилешки бут, обезкостен и без кожа. Както виждате, аз съм избрал прясно българско пилешко месо от лудогорско пиле. Може да използвате и гърди вместо бут, ако искате да е малко по-изчистено месото, но според мен за такова по-дълго готвене и на висока температура бутът е по-подходящ, става по-крехко и вкусно, защото си пуска и малко от мазнинката. Нарязвам го на хапки. За тази доза ще ми трябва около 1 кг месо, тъй като не е хубаво да препълвате саджа и да става всичко на куп, защото ще стане по-скоро варено. Слагам тигана, за да може да се нагрее хубаво. В него добавям обилно количество мазнина, защото все пак не е с незалепващо покритие. Мазнинката добавям и 2-3 скелитки чесън, които просто леко стискам. Няма да ги режа, за да не изгорят и да дадат горчив вкус. И добавям скелитките заедно с розмарина. След като олиото се е ароматизирало, мога да добавя тук и месото. Разпределям го и го оставям. Не бързам да го разбърквам, за да хване хубава коричка отдолу. След 7-8 минутки месото вече почти изцяло е побеляло и започнало да хваща лека златиста коричка, така че след малко ще мога да добавя и картофките. Разпръсквам месото в външният край на саджа, за да може по средата да се стича вкусната мазнинка и сос от него. И тук ще изсипя картофките, които едновременно ще се запържват и задушават, тъй като след малко ще сложа и похлупак, за да могат да омекнат за 10 на 15 минутки. Вкусявам месото и картофките щедро с сол. Между другото, запазих си една чашка от водата на картофите, която сега наливам тук. След като сипах водата, добавям и нарязаният лук върху картофките, за да може и той да се задуши. И похлупвам с тавата. Оставям да се задушат хубаво за 10-15 минутки. 15 на минутки минаха. Между другото, по средата разбърках всичко, за да може равномерно да се задушават нещата. Тъй като огънят ми вече почти изцяло изгорял, стана на жар, ще смъкна саджа на по-ниско. Внимавам, разбира се, да не се изгоря, тъй като водичката вече е извряла. Искам чушките и гъбките да се запържат, а не да се задушават, за да стане с по-хубав вкус. В самият край ще добавя и едно нарязано доматче, малко пресен магденоз и става чудесно.
Картофките и месото вече са почти готови, така че на гъбките и чушките ще им трябват буквално 5-6 минутки на силният огън. Добавям си един хубав розов домат. Откусявам с още 2-3 щипки сол. Разбърквам съвсем леко, за да не разкашкам картофките. Готвя още 2-3 минутки и сме готови да сервираме. Това е нашият прекрасен пилешки сач, приятели. Нямам търпение да го опитам. След дългото въртене около огъня, като виждате, още излиза пара от него, доста е горещ, така че ще внимавам. Според мен е станал супер вкусен. Картофките са на ръба на развареното. Това е защото са доста пресни все още и много бързо се сготвят. Ако вашите са малко по-старички, може да има нужда да стоят под тавата малко по-дълго време. Пилешкото месо буквално се разпада само с помощта на виличката. Чушките, както ви казах в началото, не искам да са презготвени, а да има така и леко хрупкавост в тях останала. Изключително вкусно се е получило, няма какво да ви лъжа. Между другото, ако не разполагате с такъв садж и не може да си приготвите на открит огън ястието, може да се пробвате и на голям тиган. Сигурен съм, че отново ще се получи вкусно, просто трябва да смалите малко количествата, за да може да го съберете. Искам да благодаря отново и на нашите партньори от Лозогорско пиле за помощта при реализирането на тази рецепта. Ще ви очакваме отново в следващото видео, когато пак ще си приготвяме нещо вкусно. Чао, чао!